Здравейте хора, аз съм Семир. Днес ще правим клип с брат ми. Ще правим едно състезание в Майнкрафт с него заедно. Ще сме на креатив и ще строиме фиджет спинър. Да сложим името на сървъра и той ме чака, за да влезне. Ще се казва сървърът състезание. Творчески режим, читове, винаги е ден. И светът ще е плосък. Започваме. Този клип ще е горе-долу 10 минутки. Сега чакаме да се генерира светът. Влезнахме. Малко ще се отдалечи от спауна. Сега ще изчакаме малко брат ми, докато се спауне. Аз взех тук един фиджет спинър, да си го гледам. Той се спауна. Добре. Отдалечи се малко назад. На него му се е бъгнало. Тогава няма да правим първо състезанието. Първо ще ви покажа едно друго нещо. Много як трик. Вижте сега. Взимаме ресурси, взимаме още някакво купче, каквото и да е. Взимаме най-бързите ресурси и бавните. Взимаме едно флаконче и фумията. Сега ще ви покажа как се прави много готин фиджет спинър. В Майнкрафт е най-яката идея. Вижте сега правим така. Слагаме фумиката в средата. Бързите релси върху редстоуна. И брат ми влезна. Но първо да ви покажа все пак фиджет спинъра. Гледайте го сега. Гледайте го отгоре. Колко е як. Виждате ли? Ако махнем едното, вижте на какво прилича. Махнем второто. Две останаха. Слагаме още едно. Сега е перфектно. Добре, сега къде изчезна брат ми? Сега ще направя още един спинър, само че е по-различен. Ще се пробвам да видя дали ще стане красив. Не съм правил такъв.
сега само ще изпробвам дали ще работи. Слагаме 2 фуники. Емералд. Брат ми бяга като луд. Ще направя този фиджет спинър и ще започнем после състезанието. Хаси! Бъгна ми се всичко. Трябва да се върнат. Лъквай. Три. 4. Оп. Вижте сега на какво заприлитя. Пробвайте този 3 готини. И сега вече започваме да правим спинарите. Започваме. Аз ще си взема цветовете, които са най-яки. И аз започвам да спра спинара от другата страна, т.е. тази се носи тук. Не надничай, не ме гледай. Вижте му как започва да става. Не знам това заприлича ли на нещо. И сега вече трябва да започна с златото. Ще пробвам да го направя симетричен. Така ще направим. Вижте как става на брат ми смешен. Сега започвам така. И това не се получи както исках. Ето. Това е друго нещо. Не съм ти щупвал нищо, блоквай. Тук ще направя кръгчето. Добре, първото е готово. Мисля, че ще ми се получи. Може би.
Сега трябва да направя същото като там. Две блокчета. Така. Така. Ще чакаш. 2, 3. Така. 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 Ще стане по-дълго от 10 минути, но какво да правим? Ако бях започнал да правя двоен спинър, колко по-бързо ще да ми се получи. И сега, за да спрем клипа по-бързо, ще започна по-бързо да го правя това. Ето, готино. Една, две. Запълвам с черно. И сега ще определим кой е победил. Спри да правиш къщи. Ела да видиш моето и го оцени. Ела да ми оцениш моето. Да спрем по-бързо клипът. Колко получавам? Дай по-малко, бе. Добре. 7. Печеля! Winner!